наляво и тогава започва другата тенденция. Тенденцията на цен е придобивала своята противоположност. Тенденцията към спад. И установяваме, че процесът почва да функционира, да се развива, да работи автоматично. Да се само значи, щом цените предизвикват намаляване, търсене кривата отива наляво и съкупното производство може да намалява. Формирате тенденция към свиване. Спада. И ако тази тенденция продължи, падне под което потенциалното равнище, започвате да работите. Като започвате да работите, една част от хората безработни не получават работни заплати. Тоест няма ние доходи и услуги. Все повече хора остават безработни. Все повече хора нямат доходи и това води до непрекъснато намаляване на вътрешното съвкупността, вътре в държавата. Безработността започва да се наблюдава ли се това проблема? Значи, безработицата расте, ама не с толкова бързи темпове, колкото спада производството. Расте, ама не толкова бързи темпове. Но с по-бързи темпове започват да намаляват работните заплати. Работните заплати започват да намаляват. И като намаляват работните заплати, хората още повече увеличават. И тогава, защо е така? Защо се вече условия свиването на тези показатели, в тенденцията на икономически спад, започват да се формират много благоприятни явления? Защо безработицата растява по-малко, отколкото производството? Защо доходите намаляват по-бързо? Защото това нещо, което го наблюдаваме в България, не само в България, но всички съвременни развити икономически отношения. Знаем в България, може да е по-слабо в европейския, но е твърде по-високо развити икономически в сравнение с някои държави, които са извън. Да. За да се поддържа съвременното равнище на производството, вижда се да разходва огромни средства за квалификация и преквалификация на работниците. Тези работници работят с съвременни комуникационни системи. Тези работници работят с съвременни роботизирани системи. Виждате по телевизията, когато дават автомобилните заводи, там всичко е такова. Всичко е роботизирано. И работниците обслужват тези системи, роботизирани. Но за да ги обслужваш, трябва да имаш висока техническа, технологична и всякаква друга обща култура. Затова нещо бизнеса и разход огромни средства. И ако при тези условия за развиване бизнеса почва да е какво? Освобождава работници. След известен период, когато тенденциите на възход започват отново, той трябва да търси нови работници, които да изразходват същите средства.